Тук сте в Minecraft Pocket. И сега трябва да се оставим котенцата, че ще излянат и после така да ги търси. Много е трудно да намираш котки и да го докараш до тук. И затова трябва да не са така. Оставам печката. Ей, тук си я слагам. И тръгвам да ви покажа как да имате безкрайни диаманти. Да, трябваше да ги взема. Чом ги оставя. Изтръгвам и още малко чакайте. Защото забравих съм един работи да прибера. И ще ви покажа безкрайни диаманти как да имате. Гледайте от мен и ще разберете. Тръгваме. За безкрайни диаманти трябва да правите и това. Не е много трудно, слагате когато си искате купче и тук не слагате диаманти, трябва да играеш на бежево, че да запълниш това с диаманти и после правите, натискате това копче и ви излиза диамантите. Малко гаден звук, но за диаманти какъв звук ще има. И така безкрайни диаманти. Ето вижте. Видяхте ли? Безкрайни диаманти се прави така. Имаме много многочно. Пълно е с много диаманти. И после с тези диаманти ще си направим. Играйте на креатив. Слагате купончик с диаманти и после с диамантите ще правите каквото си искате. Вижте. Вижте, кос. Става диаманти. Ще не сте очите вече вашия герой да бъде по-добре. И не останаха. Пълно. И вижте сега, че може да се направи нещо. Може да справим купчета, може броня. Да справя такива, защото ще си слагам. И ето пак може да ги превърна
в диаманти. Бяха същите и ще ги сложа. Ще ги сложа тук, за да ми влезат сами куфара. Ако искате снежен човек, ще ви покажа как се прави. Взимате така, може и да сложим чека на главата, вижте. Много е смешно, но това не е важно. Снежният човек се прави, затваряш. Спри се, снимам. И как се кача тук и това тук нещо. И ако искате, слагате си едно купче и после слагате от тук и от тук. И това е от полза, ако искате. И това беше Майнкрафт. Надявам се да ви е харесало. И чао!